Мой брат! Голямо е! Здравейте, твичери! Днес отново сме последители на изчезналия вид риба, или по-точно змия, защото е нещо средно между риба и змия, а именно европейската змиорка. Ще се опитаме да пробиеме този бучумиш тук. Ето там е реката, но трябва да намерим път и начин как да стигнем. Какво ще хванем и дали ще стигнем до реката, ще разберете малко по-късно. Ай! Мисията успешна, намерихме къде да пуснем лодката, но мястото е адски неудобно. Пускането е лесно, излизането ще е тегъл. Държиш? Харесва от гумалки. Първият лаврак. Хубав ли е? Ей, спортен, спортен. Даже ни шляпна, направо го взе и тръгна. Да, да, спортни лаврак. Тука си. Е, няма откачи го с ръцето. Да си ходиш, хайде и да не казваш на другите. Но там се е точно на ръба, брат, защото изплетнява да е лото, където е за рак и за всякакъв хищник. И штука там би стояла и всичко. Мега ожега. Ай, ай, на паузата, брат, на паузата. Фана го на ръба в течението. Ей, има се дърпа, бе. Я гледаш пъти. Да не е много малък. Не, аз го видях, че е малък, ама се дърпа. Метай се това вече. Олдър култивата ги пръска. Я гледай как го е зашил. Ти имаш ли такива други цветове? Да. Да ми дадеш един злати с понта. Знам, че са скъпи, ама. На гила се четвърна. Его е това бобърче, много ги плеска и вчера лових с него, много лесно се води. Регитираме лавраци, къде спрът да кълват, почваме с ломовете, защото те са отдневни. Оли, лаврак, не имам, давай, лаврак, са огромен. Огромен ли фрата, огромен. Стига, колко голям бе? Много големи беха, 2-3. Стига, да, ето го фемили, това е тук. На такива по 2-3 кила. Оле, ей, тук пак има някакво въжи във водата. Само се склем. Е в тази дупка. О, котио, иде го. Браво. Познай. Клемове на лолка. Е, това исках да ми дадеш. Ма ти май имаш още едно. Още. Колко пара? Ще се разберем в София. Това хубава врач ли е? Ей, че агресивен. Фана ли го? То те снимах обаче как го фана. Клям. Оооо, то е добър, бе. То е най-големия до момент. Клем да лолка. Браво, бе, тигър, си щупиш въдица така, помниш ли вчера как ми иска се. Най-добре не. Ще направят некоя беляти. То как щеше ни забие куките, то голем клен. Фази пензи ги разцепи клената. Я ми дай златистото и на мене. Опа, и Цецо ковна. О, то е идеален. Къде е малко мет? По-големи, по-малки. Да, чай това не. Уреден. Десети от сутринта. Да, преди половин час. Пак ли го заковава? Гледи това бас ли е, какво е? Някаква голема риба, ама изобщо. Откачи ли ти си какво? С силует на лаврак. Ей, как е лапнал тройката, човек. Това нищо ни е хубаво, така ще ги, тъй като ги набудежиш с кленчетата и те спират, като бъднеш на местото. Остре излезе във враки. О, там, Цецо нещо и плясна там зад дърветата, къде си тия дъне. Направо разцепване. Зипен зиги. Ма поне е от лавраците. Да. Поне е лаврач. Първото по-читало лаврач е, да. О, то е хубаво. Да? Кефалчи ли? Да. Абго. Е, това е хубаво, врач. Ти е? Абго видях как ти гледам. Зипен зиги брадърс. Направо разцепват. Опасен. Лаврак ли бе? Да. И тебе ли те удари лаврак?
Пак на същото място. Тук има фемили. Цецо, аз ще тръгна една снимка. Ето и успешната примамка на деня. Ще тук поудях. Направо аз помислих, че къдри от течението, а то просто са хиляди риби. Ама не са от нашите. Излезнали са отгоре да дишат. Ловите се им отвънка и нищо не ги яде тия. И не се и хващат нито на спининг, нито на стръв. Клопат като шарани отгоре. А, е там ма едно го изядох. Байла враг или изклюпа едно такова? Минус един айфон. То как ми взе, ама бех разслабил много аванс. Мъничък беше, да, ама взе. Ех ти е дълго. Оу, страна се. Оу, ба, това го видех. То е хубав. Или се, или... Ето, метай. Айде, метай. Давай. Давай. Да, имам го снимано. Ей, ти фана по-големия. Как ми взе женската? Ей, това го снимах, брат, имам го снимано. Уу, то е истински твоя, бе. По двойки. Гръмна ли нещо за тебе? Да. Гърба. То търчеше зад него. Е така трябваше да направим вчера и на леферите. Копале, метай тука, бе. Метай тука, лефер. Тройно, кефал, лаврак и още един лаврак. Не е истина просто, а то беше побеснел човек. Айде, чо. Три риби наведнъж, а това дано се е заснело и да го гледате с кеф. Това двойно салто мортале. Ето на какво ловим, на дребни локърчета. Научете се как се водят, защото е страшен кеф. Наистина голямо удоволствие да гледате на локърчета как взривяват. Три. Я наведи тази тога. Аз домнах кефалюга. Сега ще ти кажа, его, вада го бавно. Вада го бавно, ама няма друг за тебе. Единствено, няма ти подарявам втори. Да, гониш. Ох, като йо. Малък, 7-8 грама риба. Страхотна. Не е ли древен? Не, баш къде така си трябва. Оу, това го видях. Още един, още по-голям. Влезнахме тук под едни дървета, а тук е страшна джунгла. Вира е огромен. То си помислих, че е лаврак помежду другото. Охо! Защото дърпаше много настрани. Като пираница, ладко тия кефали тук. Направо полуделят. Гледай как атакува лолкърчето. Ето риболов на кефал на лолка. И за всички фенове на кефала. Ей, как се заблеях, човек. Е, при мен е кефал. Ама чух, че му плясна на него. Това, човек, това гръмна като... Това гръмна като евати лаврак. Ти знаеш как скочи тоя бухук. Видей го, аз даже съм поснал и на камерата. Внимай да не ти забие тук. Направо го откача и във въздух. Е, това е успешната примамка. Ама ми за 100 лева... Ей! Това взриви водата. Кво стана, бе? Не, бе, не оцели, бе, брат. Цопването. Волкър за клянове. Тръгна и зима. Да, добре, че се откачи. Те тръгнаха целото му семейство клянове. Голямо е, брат! Голямо е! Голямо е, бе! Не фиш! Ама единичка, да не изправи куката. Голема риба. Не, такова е лаврак, може да е или сом. Мой сом да е. Не знам, ама е голямо това как взе аванса, брат. Оу! Оу! На това... Не! Откачи се!
Това е сомба. Малко, малко 80 кила. Да го надигам ли? Аз си измеркаме, надигай го. От дъното ли ти взели от някакъв? От дъното, брат. Гледай, гледай. Някакви странни тласти. Шляпа е сомба. Шляпа с опашка. Хайде да го видим, бе. И ще се занимавам с пин-кода да ми скъса единствената голема риба днес. Оу! Брат, това е голямо! Добре, хубаво, ще му пусна аванса, за да не го откачим. Това не е лавраг, брат. Е, ако ти мята с опашката, тръска. Не е лавраг това. Ако е някоя десятка лавраг. Оу! Огромна е! Лавраг, огромен! Огромен лавраг, брат! Огромен лавраг! Оу, топалка! World record! Течението на фиш! World record! Оу, как поти, как поти майката! Колко грама? 6 грама гола. Хубав е, хубав е, хубав. Как се пренес? Лавраг е, не е сом. Не бе, лавраг е, бе, брат. Лавраг е, аз го видях. Да го снимам, като го видите. Лавраг е и това голем лавраг, но виж, че ме върти на всекъде, не смея го напъна. Аз съм далеч. Страх ме, оня големия ми изправи миналия път. Ако стигна кепа да влезе ли е? Добрите. От добрите, батко, огромен е, огромен. Майко, измери се. Това събрахме публика. Е, така се откача. Давай, кефай го, кефай го, мани тази камера. Лайфтайм. На батко топанина. Лайфтайм фиш. Лайфтайм фиш. Огромен лавраг, хора. Вижте му, главата му е 25 санта. 25 санта му е само главата. Огромен лавраг. Трофей. Трофейен лавраг. Местичане на фиш. Ама се е ковнал право в десетката. Идентика, нещо. Вижте, хора, лаврака е толкова огромен, че ми влиза юмрука ми влиза в устата му. Огромно чудовище, може би е колкото хванах в миналия клип. Къде или знам? По-голям. Огромна риба, огромно лавраки. Наистина трофей. Малко повече упоритост и късмета не закъсня. Огромна риба. Малко штукарски метъра. Те вие пишете в коментарите колко е дълга тази риба според вас. Огромен. Я напри една снимка така. Това е лайфтайм. Браво! Ще ни закъсня тук в теченията. Още един. Борът тук в теченията. Тук в теченията е чай, че закачих. Как най-малкия, а то не е най-малки. Е, било. Е, нищо на единичката и топа лайфтайм фис. Лайфтайм фис. Мегало, мегало, гуси. Има точки като пастърви, докато са малки. Само тогава има тия пастървови точки. Чакай да направим дабл. Още един. Дабл. Дабл. Дабл мегало. Same size. Я виж, това има ли точки. Ау. Майче, по-голям и няма точки. Да, по-голям друг път. Обаче няма, твой е специален. Да, има. Ето. Верно. Ето ги дубле и двете са. Да покажем, че не е случайност. За съжаление няма как да преминем напред. Както виждате, там е много плитко, а тук е много силно течение и мотора няма как да издрапа. Така че ще направим следното. Ще видим там, ще си забием задницата на лодката в това и някой ще слезе да придърпа лодката до там. Да се опитаме да се мъкнем, защото тук течението е много, много силно. Рай! Дай да пробваме да гръмнем някой лавраг тук. Най си го харесвам от брега аз. Дари, хубав! Докато спряхме лодката. Докато се наканем и нашия пак се отбеляза. Мисля, че хвана най-голямата трофейка. И хванахме още един. Взето. Ох, майка, ще ли ми дръпнем? Не, представих се. Да си седи тук. Хоп, избег. Лаврака е спукал лодката, хора, а ние сме на 5 км навътре в джунглите. Сега помпаме едната страна, поне изпуска малко, със сигурност ще успеем да се върнем и предприемем ли мерки да продължим да ловиме, Цецо? Абсолютно. Помпем и продължаваме. Не, отказване при този човек. Ще ни вкара в някаква беля. Миналото приключение с Цецо е завършило с изгорял двигател в движение и със секли 2 часа през е така местност, която виждате тук.
с греблата, за да мога да излезна от една река. Се бех заклел, че не искам да го виждам повече никога. Нали? Би ли му хикса тогава? Тогава му бих хикса, ама сега е втория. Ама пак не бехте спали като сега 40 часа. Не, не, повече. Няма спане, лодката... По-добре да не говорим за това. Лодката е така нагоре се изкачва, защото нямаше, гръбнахме мотора и спуши. Лодката нагоре на ръце и... Викаш ма на отвесността... Отвесно нагоре е така... Така е бил брега. Е така се качвахме като минджи нагоре. Да, но не ни се налага и тоя път. Топ изпълнение. Това ще е едно от най-големите приключения в канала за тази година. Така че, ви, ако не сте гледали предишното видео, го вижте. Защо очилата ви трябва да имат плуваща връзка, като паднат от лодката и вече стана дълбоко. Падат от лодката и си ги взимат. И това е, няма проблем. Иначе без връзка отиват на дъното. Отиваме буквално където човешки крак не е стъпвал, защото тия джунгли няма как да ги преминете, а от брега е невъзможно да се лови, защото е обрасло и бреговете са доста стръмни. Сега се налага да влизаме още по-надълбоко в джунглата, но няма как да го направим с лодката, затова ще я извлечем от тук. И за да преминем плитката част, защото двигателът ще се удари. Виждате хора, там са заложили пръчка с бамбук за лавраци, за сом или не знам какво, мятат пръчката и чакат. Рибата се мори на нея и после миналата си я взима. Намерихме воблер. Оригинално пачинко. Не, ама може да го имам на камера. Какво става за... И се в дървото. Ма се дърпа като лавраче, обаче е клен прихванал от лаврачетата. Да, его е хубав. Много лесен волкър за водене. Може да го видите в другия канал. Повечето от вас го знаят. Тези от вас, които не са гледали Twitch Fishing Shop, могат да отидат и да видят воблера на Owner. В серията най-добри воблери, цена, качество. Може да отидете да видите Zip & Ziggy и как се води волкър. Уникално преживяване. Ууу, как ме взе? Къде бе? Къде бе, бе? Само седи лолкърчето отгоре и това направо го потапя, разбираш, и на паузата го сваля долу. Точно се е на ловите на пувка. Няма такъв кеф. Откъде знам, че удари пак. Иначе ето го вълнато, ляво дясно, ляво дясно и не товари и пръчката. Оу, долу са хиляди. Глед какво прави, глед. Гледи, човек, няма дупка, в която да не излезе кефал. Къде метна и викам, ще му удари с метенето. С падането и му удари. Абе, я ми дай на мен един такъв. 100 лева. 100 лева. Аз съм ти го продал за 13. Инфлация, майка. Инфлация. Ей, гледай каква инфлация. И ти ли в кефал фана, бе? Те е бодливите кефали, да. Става пак мазаляк тук. И кефал си фана, бе. Чакайте, хора, да изкараме една стотачка. Чисто нов. Спортен ненормалник. Ето. Обаче виждате, еге. Еми, еге е кефалчето. О, потопи плувката, ама това е голем. Е, не, ще ти чупи въдицата. Ще тръсне и ще ти скъса. Оу, котио, той го фане. Оу, пак. То още е един. То е малък, още по-хубав. Леле. Това ще ще да ни уби. Сега ще фана още един. Айде, фани още един такъв загомерно, че ми е интересно. Пак ли ударя? Оу, страх. Фана ли го, бе? Малко потопи. Ма фана ли го? Ето. Три клендука за 2 минути. На примамката от 100 лева. Какво правиш, бе, човек? Четвърти. Ти ги убива. А, чакай. Слагам и аз ти 4 клена от едно и също не стоя. Опа. Оу, абе, там са бесни и са големи, бе, врата. Мама. Пореден. Какво направи, бе, брат? Аз фанах по-малък овраг. Той вече е най-големия. Това воблер направо ги сна. Викаш, като за 100 лева трябва да фаща. Колко пари ка трябва? 100 лева. 100 лева.
паркирахме лодката и сега мятаме малко от ръка. Видиме в края на течението в дебелия вир, да ти стича би трябвало да са по-едрите. Ковналите, бе? А? Пръчка. И това ще чупи въдицата. Много батенце, това е за триска. Перфектен. Два клена, два сом. Хоп. Стана. Пак още един. Перфектен ти е за стръв за сом. За трофеен сом. Ясас! Има ли риба? Лавраки. Кефали. Кефали? Сом, кетфиш. Сома му. Изправи ли ти куки? Не, не ги изправи. И лаврак ли ти ударя? Да, не, бе. Ама е клен. Хубав. Той е един от най-едряците до момента. Още един то път на златистия. О, студено е, студено е кленчето. Муркал ли се? Е, тук ако няма някакви генгста монстъри, не знам къде е. Хоп. Това беше кефал, човек, ама направо как гръмна. Да, бе, брато, ама знаеш как го изгърме, си му се е закачил странично. Ооо, гледай го, бе, бра. Внимай, че това мога да ти нанесе демич. Нанесе ли ти? Среза сфурто. Налага се да помпиме в движение, защото, както знаете, един лаврак спука лодката. Тънеме, обаче ще направим 12 часа в реката без да излизам. Повече 12 часа. Ей, тук само внимай, че има огромно дърво. Ей, как е забито, бе, човек? Тройка и слагат такова. Слагат рибе. Да, защото виж как се мури, това не мога го изкарш. Е, брат, с тая малка кукичка едва ли лови сомове. Ето ти още една. Майната не се е фанала нищо. Ние си метаме за лавраци, ти си ловиш ри. 0 на 408. Е, викам нормално. Викам нормално. Викам ли го, бе? Викам ли го, бе? Е, там разгони голем лаврак, бе. Е, тука, бе. Метни му, метни му. Това на повърхността ще взема. Е, е. Не виж какъв кръг направи, аз видях как ги пръсна. Успешно излязохме от реката с пуканата лод. Адреналина беше на макс, надявам се да ви е изкефило. Така и така сом даже не можахме да видим дали има. Но извадихме късмет с голям лаврак. А днес най-успешната примамка беше на Owner Zip & Ziggy. Днеска беше разцепване на кефали на Walker. Дребни риби между 15 и 35 см, обаче кефа е на макс, катикълват на Walker. Ако не сте се абонирали за другия канал, Twitch Fishing Shop, го направете, защото там правя много интересни видеа за примамки и как да ги водите. Ай и до скоро! Утре продължаваме, хора, не е ясно точно къде ще отидеме. Сега хапваме по една пица, лягаме да спим, защото пак се убихме. 14 часа нон-стоп във водата.